Модул 3. Монтиране на битумни керамиди Armor Glass. В тази част ще ви покажем как се монтират битумни керамиди Eco Armor Glass. Ще се спреми на други видове по-късно. За да се улесни отделянето на битумните керамиди една от друга в пакета, той се огъва няколко пъти преди да се отвори. Отворете пакета, като използвате задната част на хидроизолационния нож, като внимавате да не нараните част от битумните керамиди, която в последствие ще бъде видима. Не отлепвайте предпазното фолио върху гърба на битумните керамиди. Неговото единствено предназначение е да ги предпази от слепване една с друга в пакетите. Смесвайте шингли от различни пакети, за да избегнете натрупването на едноцветни блокове на едно място върху завършения покрив, когато употребявате битумни керамиди с ефект на преливащи цветове. Това е важно. Изработваме началната ивица, като изрежем опашките от керамидата. Получената ивица трябва да се издаде приблизително 1 см извън стрехата. За да сте сигурни, че връзките между началните ивици няма да съвпаднат с тези на първия ред, половината от ширината на една опашка се изрязва от ивицата. Поставете началната ивица с битумната лента за самозалепване надолу. След полагането, самозалепващата битумна лента ще се активира под въздействието на слънчевата топлина. Заковаваме началната ивица с битумна керамида за водач, така че шапките на гвоздеите след това да бъдат покрити от първия ред шингли. Началните ивици се отрязват при уламата съгласно линията на чертилката. За да избегнем проникването на вода от уламата под битумните керамиди, ние изрязваме около 5 см триъгълник от горната страна на ивицата. Оставяме незаковано разстояние от около 5 см в края от към уламата и го залепваме с битумно лепило Eco Shingle Stick. Сега положете първия ред от битумни керамиди върху началната ивица. Гвоздеите се заковават на разстояние 2,5 см от краищата и 2,5 см над прорезите. Начертани вертикални и хоризонтални помощни линии са удобен визуален ориентир, който осигурява следването на права линия на монтажа. Началната ивица и битумните керамиди, които завършват началния профил, се подлепват отново с лепило Eco Shingle Stick. Битумните керамиди винаги трябва да се полагат шахматно и затова се скъсяват с половин опашка всеки път. Създава се диагонална стъпка, която гарантира бързо отводняване и заздравява цялата конструкция. Завършваме реда с цяла битумна керамида. Използвайте неръждаеми гвозди с големи шапки и дължина около 25 мм. Броят на гвоздеите се определя от вида на битумната керамида, наклона на покрива и силата на вятъра. Двойно заковаване и допълнително подлепване е необходимо само в ветровити области.